По нашите пазари в Европа от Ford, след успеха, който те имат в цял свят, след успеха на F-сериите, естествено един прекрасен Ranger. Вие вече сте присъствали на предното поколение на Ranger, тествали сте го. От тогава насам какво се промени? 2015 година Ranger стана най-продавания автомобил в Европа след почти 30% ръст. За изненада на неговите конкуренти, които преди това бориха класациите по продажби, Ranger вече с 27 300 автомобила и в Европа първо място. Това естествено показва и колко потребителите ценят и са информирани за автомобилите на Ford. Какви са промените в производството 2016 година? Предполагам, че някои от вас вече знаят, че двигателите вече са с мощности 130, 160 и 200 коня. Вече имаме автоматик и за Limited. Limited, знаете, че е третото ниво на оборудване. За екстериора имаме малко по-агресивна решетка, която в следващите слайдове ще видите и с какъв нов цвят е тя. Типичното оранжево за Lautrac вече е малко по-тъмно, което създава малко по-голяма сериозност на самия автомобил. Ще видите отново след малко. Най-после ние имаме 8-инчов дисплей. Имахме малко критики относно това, че леко изоставахме по тази линия, но вече той е вграден. По мое мнение доста изискано, правилно, въпреки че все пак се намираме в малко камионче. Вътре ще видите как изглеждат нещата. Електрическо усилвател на волана. Тук също знаете, че има мнения против и за. Някои хора обичат да имат добро усещане в пътя, други искат да шофират тежък автомобил с два пръста. По мое мнение това навлиза при автомобилите и няма нужда да го отричаме. Аз лично много го харесвам. По-тих и с по-малко вибрации, нещо, което става стандарт в пикапите в цял свят. Често може и да забравите, че шофирате лекотоварен автомобил и че имате прекачен таван, предвид комфорта, който той ви предлага. Ето тук можем да видим в екстериора. Новата решетка е в цвят графит, заедно с бронята, с страничните огледала, с стъпенката, с релсите отгоре на покрива. Определено Ford доказват, че разбират от дизайн и следват новите тенденции. Това е новото оранжево, Bright Orange. Относно интериора, както ви казах, приближава се към леките автомобили, наподобява визията вътре на Mondeo дори. Имаме доста луксозна изработка, кожа по таблото, виждате по дръжките на вратите, по волана, скоростния лост, цялото това нещо общо с много деликатен, типичен за Lautrac оранжев шеф, който минава през по-голямата част от автомобила. Виждате и дисплеят централно разположен пред конзола и обърнете внимание, каква изработка имаме тук. Това се предлага в Lautrac, в най-скъпата версия на Ranger. Изключително добър дизайн за един лекотоварен автомобил и въобще за един автомобил.
При Wildtrak вече се появява и камера за задно виждане, стратегически разположена. И виждате, че белите линии показват проекцията, там на където отива автомобил, в зависимост от това как е развит волана. Много подходящо при маневриране. Модификациите се запазват, както и при предните години. Имаме XL, XLT, Limited и Wildtrak. Три различни мощности, тях вече и казахме. Двигателите са отново 2.2 и 3.2 литрови. Това е един здраво направен пикап. Споменахме няколко пъти вече за Wildtrak. Аз също очаквам с нетърпение да го видим тук на живо. Учудихме се малко последните години, когато забелязахме, че най-скъпата версия на пикапа има продажби като базовия модел, който се купува масово от фирми, говорим ЧЕС и така големи фирми, на които им трябват много бройки за офроуд пътувания, за товарене, за тегляне и така нататък. Изненада е, че всъщност на българския пазар потребителите оценяват и лукса в този автомобил, което значи, че се кара и за лично ползване, карат го в градовете. Действително, за мен това е успех на самия автомобил, тъй като той покрива потребностите, които очевидно имат потребителите. Става за автомобил за работа, става и за всекидневен автомобил. Все пак той е леко пригоден като мащаби за европейския пазар, по-малко габаритен от F-150, така че в сравнение с американския пазар виждам, че и тук става лайфстайл. Малко по малко. Аз лично бях единия ден паркирах в Ринг Мол, без никакъв проблем, парктовнице. Следващия ден парих да тествам трасето за офроуда. Често да ви кажа, в принцип съм фен на седаните, но доста приятна машина за шофиране, без значение условията. Впечатлен съм също. За движването, казахме вече, за двигателите. Ще обърна внимание тук на ньютон-метрите при 3,2 литровия двигател 200 конски сили. Имаме 470 ньютон-метра. Това е доста добра цифра, особено за офроуд. По мое мнение, в комбинация с автоматичната скоростна кутия, офроуда е доста приятен. Днес автомобилите са двата са с автоматична скоростна кутия, трите са с ръчни скорости. Ще имаме възможност да се сменяме, така че ще обърнете внимание, че при автоматика и при тази мощност на автомобила действително офроуда не е никакъв проблем. Ще внимаваме с мокри треви и така нататък, но ще видите, че действително е лекота за управление. Разходът на гориво варира от 6,7 до 8,8 литра на 100 км. Умишлено съм го написал така като диапазон. Знаете, че има три вида карусерии, имаме различни мощности, различни двигатели. Написал съм най-малкия разход и най-големия разход. От 6,7 до 8,8. Аз реално направих, честно казано, малко повече, но предвид разликите, които може да се очаква в една идеална атмосфера и каране по магистрала с 150, след това офроуд, сами ще се убедите днес на трип компютъра, че разхода е не голям за този автомобил. Това може би моята любима част, проходимостта. Вие вече знаете от предния Ranger, че имаме три типа задвижване. Имаме задно, имаме 4x4 задвижване, имаме и 4x4 с ниски скорости. Ние на тестовия офроуд ползвахме 4x4. Справи се много добре, включително на един от големите наклони го спряхме умишлено, тръгнахме отново с асистент за потегляне, нямаше никакъв проблем. В комбинация с блокаж на задния диференциал, изключително проходимо става вече. Нямаме проблем, ако едното колело остане във въздуха или подхлъзне, сами ще се убедите, че е доста проходимо. Пълна блокировка ли е частично? Пълна електронна блокировка на задния диференциал. Посредством спирачките или посредством електромув в диференциала? Посредством електромув в диференциала, не посредством спирачките.
това е важно да ви кажа, чрез този въртящ се бутон, предполагам, че го знаете, но все пак да кажа, че приключването става в движение. Тоест не е нужно да спираме, да изключваме автомобила, просто приключваме в момента, в който видим, че имаме нужда от по-сериозна двигателна сила.